Добре дошла в една практика за онези моменти, в които усещаме кръста си леко натоварен. По време на бременността хормона релаксин се увеличава в тялото. Това помага на таза да се подготви за процеса на раждане. Заедно с него обаче той повлиява на всички други стави в тялото. Плюсовете са, че в движението си може да се чувстваме много по-гъвкави, нещо, което всички повече желаем. Но минусите са, че ако не сме се движили осъзнато преди да забременеем, не познаваме тялото си достатъчно добре, преекспонирайки едно движението може лесно да ни травмира. Затова в тази практика ще се фокусираме върху раздвижване на тялото и стабилизиране на ставите, така че да избегнем претоварвания или дискомфорт в тези зони. Настани се удобно, ще започнем седнали. Аз съм си приготвила една възглавничка, която облегчава зоната на кръста, когато го усещам малко по-натоварен. Отпускаме ръце на бедрата. Те ще са там, за да почувстваме този допир между пръсти, кожа, материя на дреха и ще затворим очи. Поеми си дълбок дъх, фокусирайки вниманието си в точно този допир между пръстите на ръцете и краката. А след това издишай. Много бавно. Със следващия дъх ще започнем да правим леки погалвания между длан и бедро. Обичам да включвам в практиките си подобен тип погалвания и потупвания, защото те отпускат нервната система. Дават сигнал на тялото, че то е в безопасност и че може да се движи свободно, може да си почива, няма нужда да се пази и да се стяга излишно. Особено вечер може да си правите една практика на потупване и погалване, която ще усетите как ви отпуска. И така, на още един вдъх издишаме през уста и след това изкачваме тези движения по ръцете. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишаме. Отпусни ръцете неподвижни. На следващия дъх ще активираме диафрагмата. Представи си, че коремът ти се издува като един голям балон, ребрата отиват в страни, гръдния кош напред, гърба назад. Изобщо всичко отваря пространство за този дъх, който поемаш. Вдишваме. А на издишане усети как гърдите се спускат надолу, ребрата се прибират навътре и корема също се прибира навътре. Само че на финала на издишането стегни мускулите на тазовото дъно. Отново вдишваме, усещаш как всичко се отпуска и издишаме. Отново с стягане на мускулите на таза. Нов дъх. Издишаме. Същото темпо, същата техника, просто променяме издишането да бъде през уста. Още две. И оставаме неподвижни за един дъх. Продължи да дишаш в това твое темпо. Използвай го по време на цялата практика. Леко пъхни лявата си ръка зад тялото и отпусни глава надясно. Мислено преминавайки през лявата част на врата, нека дясната ръка да се включи с леко разтягане, а в допълнение може да пораздвижиш главата надолу-нагоре. Отпускаме ръката, изправяме главата, дясната ръка ще смени позиция, сега зад гърба, лявата остава долу
Отпускаме ухо към ляво рамо. И с лява ръка си помагаме. Приближим главата малко по-близо. Спусни надолу нагоре няколко пъти. Ръката не натиска, просто насочва движението. След което изправяме глава и се отпускаме. Отвори ръцете напред. Повдигни пръсти нагоре, дланите са напред. И след това ги пусни надолу, без да свиваме лактите. Само от кирки вдишваме горе, издишваме долу. Повдигаме пръсти и сега ще свием котретата, безименните, средни, показалци, палци. Отваряме всичко заедно и ги пускаме надолу. Още веднъж нагоре, от котре към палец. Отваряме и надолу. Справяме пръстите, отваряме ръце страни и колкото може сякаш да прегърнем целия свят, повдигаме брадичка, отваряме гръден кош. На издишане за облен гръб срещаме ръцете напред. Още 2 вдишвания и издишвания. 1. Изправи тялото и насочи дясната ръка точно пред теб. Лявата може да я хване, приближавайки я към торса, или с лакът леко да приближиш ръката и да погледнеш надясно. След това ще сменим ръцете. Едно широко отваряне, протягане. Лявата ръка идва напред. Може от китката да избутаме леко или лакът към лакът поглеждаме наляво. Отваряме отново ръце. Представи си просто, че се протягаш, че избутваш навън всякакви неприятни мисли, умора, усещания на дискомфорт. И след това пускаме ръцете, поставяйки ги на бедра или на колена, завъртайки таза леко в малки кръгчета. Може да махнеш възглавницата, ако не ти е удобна, но концентрирай движението ниско-долу. Напомням, че е много деликатно. Нека тази практика да е като едно по-скоро погалване на тялото, отколкото да е усилие. Ще изкачим кръгчетата още по-нагоре по гърба, чак докато не стигнат до рамената. А като се почувстваш малко по-уверена и тялото малко по-гъвкаво, свободно за движение, можеш да направиш тези кръгове много по-силно изразени. Но винаги си мисли тук за удоволствие. Спираме в центъра. Аз леко ще се повдигна, за да махна възглавничката. Ако ти нямаш такава, просто се прехвърли към 4 опори. Завъртаме колената под таза. Рамената остават над китките и ще продължим с същите тези кръгчета, само ниско долу в таза, опитвайки горната част на гърба да не участва. В началото са кръгове, може да започнеш с прибирания напред-назад от опашната кост. След това можеш да си представиш, че рисуваш осмици. И без да спираме това движение, продължаваме да включваме средната част на гърба. Ще пробваме рамената да са неподвижни тук. След още 1-2 завъртания включваме и тях. А на финала ще включим и врата. Прекрасно, забавяме движението, след което го спираме изцяло и оставаме с неутрален гръб. Едно прибиране назад в детска поза, колената може да са раздалечени, няколко варианта тук, отпуснати изцяло към земя, или оставаме по-повдигнат гръб на върха на пръстите, така че навеждайки се надолу, ръцете ще се поразтегнат още малко. Тук
казахме, че вниманието е повече към долната част на гърба, затова наблюдавай как тя се чувства от всяко движение. Прекрасно. Връщаме се стъпка по стъпка, обратно към 4 опори и ще изпънем десен крак назад в едни леки полюлявания. Пръстите са още долу. Представи си, че цялото стъпало искаш да дойде към земята и петата идва близо до нея. И така ще направим няколко полюлявания. Спираме в центъра, което означава таз над коляно, и повдигаме десния крак нагоре. Дръж го стегнат, не е важно колко е висок, просто усети, че имаш контрол над него и правим още 3 вдишване горе, издишане долу. Едно. След това отпускаме десния крак, нека да имаме опората на земята тук. Повдигайки лявата ръка, ще усетим един център. Когато си готова, повдигни и десния крак. На вдишване са горе, на издишане ги пускаме додолу. Докосваме земя и отново ги издигаме. 2, за още 3. Пускаме десен крак, пускаме лява ръка, свиваме дясното коляно и правим няколко кръгчета. Ти си избери посоката, колко да са големи. Супер, след което ще върнем десния крак. Правим едно леко изтегляне назад за детска поза. 1-2 дъха за осъзнаване между двете страни на тялото. В такива моменти използвам дишането, насочвайки го точно на мястото, което боли или усеща малко по-силно, и с издишане си представям, че тази болка излиза навън. Бавно напред 4 опори. По същия начин започваме с ляв крак. Пръстите са още долу и залюляваме напред-назад. Спираме в центъра и повдигаме ляв крак нагоре. 3, 2, 1. Ляв крак за момент се връща към земята, за да изпънем дясна ръка. Когато добием увереност, да издигнем и левия крак. Вдишваме тук за високо, на издишване спуснати към земя. 2. Издишаме и още 3. Не бързай, можеш да ги правиш по-бавно, по-осъзнато, особено когато имаме и баланс. Имаме нужда от тази концентрация. Пускаме дясна ръка, ляв крак се завърта в кръгчета. Супер! Пускаме ляв крак долу, отново прибираме към детска поза и още един вариант, ако имаш блокче или някаква по-висока възглавница, можеш да ги използваш като една малка кула, на която да облегнеш глава. Успокой дишането и на следващия дъх си изправяме малко по-нагоре. Изтегли се високо към куче, гледащо надолу, колената са далеч от земята, таза сочи към тавана и леко прибери десния крак към теб. Няма да правим нищо излишно, просто ще го свием и ще го прехвърлим между ръцете, така че левия крак да остане прав назад. Ако това не се чувства комфортно, леко се завърти и сви левия крак. Модифицирай винаги. Аз ще си взема тук помощниците, за да ти покажа и други варианти. В случай, че левия крак е изправен и дясното бедро оставя леко пространство до земята, слагам едно блокче, то ще ми помага.
И ще се отпусна на възглавничката за 3 дъха. Напомням, че това не е време, в което да си поставяме много крайни цели от към движение, но е важно то да се чувства добре за нас. Това е смисъла на тази практика, така че всичко, което мога да използвам да си я направя комфортно, аз лично бих. Ръцете остават към земята, левия крак ще ни помогне да се издигнем и да плъзнем десния крак до него. Едно издишане оставаме тук, след което левия крак се свива и продължава между ръцете. Напомням, десния крак може да е свит. Или таза гледа напред и оставяме едно блокче под лявото бедро. Една възглавничка по дължина и се отпускаме надолу. На вдишване се издигаме, разчистваме терена, стъпваме от блокчето. Ще минем отново само веднъж през куче надолу. То за мен много добре се отразява на гърба. Без много да оставаме тук, повдигаме петите, пускаме колена до земята и кръстосваме крака. Ако това е комфортно, използвай тук, за да седнеш в тази позиция с кръстосани крака, или просто остави петите зад теб и сложи една възглавничка между бедрата и тях. Отпусни ръце на бедрата. Тази практика може да завърши по много начини. Легнала в страни, детска поза или седнала, но остани спокойна, където и да си. Затвори очи и с един дъх премини по цялото тяло. Със следващия дъх се разходи по всяка частица от теб, усещайки я свободна. Сякаш няма никакви прегради, никакви спирачки, никаква съпротива, никакви блокажи. С един дъх може да преминеш от върха на главата до пръстите на краката. И да оцениш колко ценни са няколко минути движение на ден. Как променят усещането както физически, така и емоционално. Остави 2 ръце близо до корема. Усмихни се на живота, който расте вътре в теб. Знайки, че днес, идвайки на тази постелка, макар и за кратко, си се погрижила както за себе си, така и за него. Благодари си за това. Похвали се, подари си думи на уважение, на комплименти, така че да продължиш деня си или вечерта си по възможно най-добрия начин. Благодаря ти, че сподели тази практика с мен. Аз съм Дени и ще оставя в описанието долу линк към пълната програма Йога за бременни в сайта ми MyDilia. До нови срещи! Намасте!